Започвам поред. Моя гостенка е Лидия Шулева. Първо, няколко, как да кажа, теми от икономическата прослойка на въпросите. Сякаш стана традиция служебните правителства, първото, което правят техните финансови министри, да казват, парите ги няма. Едва ли не хазната е празна. А всъщност... Ами, вижте... Аз имам усещането тук в последно време, че живееме в някакъв много лош, пошъл, криминален филм, то серия, не само филм. И непрекъснато ни заливат с ужасни новини, които целят да, така, да нагнетяват едно напрежение и едно отчаяние, имам чувството у хората. Също нещо става и с всякакви такива бомбастични заглавия, които излизат и които в крайна сметка не почиват на истината. По отношение на фискалния резерв, с цялата тая буря в чаша вода, която се разрази, нещата са повече от ясни. Засича се фискалния резерв в края на даден месец. След това започват разходи. Тя държавата не може да спре в края на месеца, защото едно правителство си е отишло и е назначено друго. И започват плащания. Естествено, започват и приходи. Нали, едните са по едно време, другите са по друго време. И има динамика на входящия и изходящ паричен поток в фискални резерви въобще в държавата. Така че съвсем нормално е нали, това, което беше съобщено като цифра в фискални резерви в края на март, да е променено към днешна дата, тъй като са платени и пенсии, платени са както знаем тази гаранция за топлофикация София. Тя е от 1 милиард лева. Да, е от милиард и нещо. Да, което нали, прави точно тая така наречена липса. А сега на 14 април ще дойдат парите от ДДС, от акцизите и така нататък. И пак ще се измени фискалния резерв. Така че това така, как да кажа, създаваме някакво усещане, че видите ли, тук ще направим сега една ревизия и ще видим сега едни пари къде са. Но ако трябва да се направи една ревизия и да се види едни пари къде са, трябва да започнем с това, че депутатите по традиция, когато имаме парламент преди избори, започват да нарушават зверски закона за държавния бюджет. И първото нарушение ще се случи утре, когато най-вероятно ще се гласуват великденските добавки за пенсионерите. Само да кажа, че дори вчера пуснах записа на Бойко Борисов, който дори той си призна, че има надпревара по популизъм, точно по темата за добавките. Защото поне това правителство, извинявайте, това докато беше финансов министър Василев, изобщо промяната и по-нов начин на управление, поне това беше премахнато. Тези добавки, които са за част от пенсионерите и които са нещо унизително, в крайна сметка. Не, вижте, като цяло в България има много хора, които живеят под линия на бедност и имат нужда от подпомагане. И това, нали, да бъдат подпомогнати преди празници, за да усетят и те по някакъв начин празника, това няма нищо лошо. Само, че инструмента за това подпомагане не е пенсионната система. Инструмента за такова подпомагане е социалната система. И когато се извършва подпомагане през фондовете на социалната система, там има така наречените подоходни тестове. Т.е. трябва да се види какви са всички доходи на тези хора, които трябва да бъдат подпомогнати и ако те наистина живеят под линия на бедност, е нормално да бъдат подпомогнати. Но това са абсолютно различни политики. Това бих казала волонтаристично влизане в пенсионната система под един такъв начин с административни мерки, абсолютно популистки, нарушава всички баланси в пенсионната система и създава много дисбаланси. Защото само да обясните, че може наистина една пенсионерка да има минимална пенсия или около минималната, но същото време да дава огромен апартамент под наем. Не, вижте, то не е само това. То не е само това. Особено сега, когато са казали, че ще дадат само на тези, които са под линия на бедност, с пенсия под минималната, тук веднага излиза въпроса, излезна един доклад на НОИ преди известно време. Една голяма част от пенсионерите получават по две пенсии. Като втората пенсия или е инвалидна, или е вдовишка. Така че една част от тези пенсионери, които са на
тази линия получават две пенсии. Друга част работят, трета част имат други доходи. И в същото време ще има хора, които само с един лев ще имат по-висока пенсия от тези под линията на бедност и нямат никакви други доходи, те няма да бъдат подпомогнати. Аз не казвам, че те трябва да бъдат подпомогнати от пенсионната система, пак ще кажа, че трябва да бъдат подпомогнати от социалните фондове, но това създава пак една неравнопоставеност и недоволство от едните и другите. И това, което аз очаквам утре да се случи, понеже се надигат много гласове за тая така наречена несправедливост, утре ще бъдем по всяка вероятност свидетели на това как ще раздадат на всички. Нали, някакви добавки. И това, което днеска Борисов говори, че трябва да се пазят мазнинки, тлъстинки и не знам още какво в бюджета, първите, които почват да ги ядат, са именно депутатите от новото мнозинство, които ще нарушат закона за бюджета и ще похарчат едни 50, 60 или 100 милиона, ще видим утре колко. Всъщност, големия проблем, тъй като отворихме темата за пенсионната система, наистина има пенсионери, които мизерстват. Но за това не може да бъде компенсирано само с някакви коледни или новогодишни добавки. Всъщност, защо няма истински дебат? Затворете, моля ви, микрофона. Истински дебат за това как трябва да бъдат направени пенсиите, да няма този постоянен трансфер от бюджета към... Вижте, не, това е много дълга тема и по тази тема бихме могли да, може би специално да ме поканите да говорим, защото това са много така важни въпроси. В момента се извършват няколко нарушения на правилата в пенсионната система. Като едното от тях е административното увеличаване на минималната пенсия. Тоест, увеличава се пенсия на хора, които получават вече пенсия, която не съответства на осигуровките и на трудовия стаж, които те са имали по време, когато са работили. Това създава абсолютно неравнопоставеност между хората, които са си плащали осигуровките на реалните доходи и имат, нали, нужния трудов стаж. Техните пенсии се доближават до минималната, защото тая минимална се увеличава административно. Това са едни абсолютно порочни, груби нарушения, които вече години наред сме свидетели как всяка политическа партия, особено пред избори, прави такива неща. И всъщност това не турпилира ли доверието изобщо пенсионната? Абсолютно демотивира хората да правят вноски. Защото младите казват, аз няма да доживея до пенсия. Не, оставете дали ще доживеят. Въпросът е, че ти виждаш как хората с най-малък принос, нали, непрекъснато, абсолютно нерегламентирано им се увеличава пенсията. Аз пак казвам, не е необходимо да има хора, които да живеят под линия на бедност и да живеят в мизерия. Но за тази цел навсякъде в Европа има създадени в България включително социални фондове. И когато твоята пенсия, която примерно може да бъде много малка заради това, че ти си крил доходи, не си се осигурявал или си се осигурявал на минимум или нямаш трудов стаж и получаваш някаква малка минимална пенсия, трябва да ти добавят доход, за да живееш нормално от социалните фондове. Това е правилният подход, който крайно време е да бъде възприет. И такива всеки път сме свидетели на такива предизборни. Спомняте си патриотите как наддаваха колко да бъде минималната, с толкова ще увеличим с, нали, съвсем произволно административно. Това не може да продължава повече. И всички забравят, нали, тази звучна дума, актюерите, които има... Не, това са специалисти, които изчисляват точно това, какво трябва да бъде направено, за да не гръмне. Всъщност, тя е гръмнала пенсионната система. Вижте, тя е гръмнала... Защото след като има трансфери от бюджета към НОИ... Вижте, там въпроса стои по друг начин. В момента осигуровките няколко пъти се намаляваха. Ако трябва работодателите да плащат осигуровките, които да покрият необходимостта от плащането на пенсиите, които се изчисляват от същите тези актюери, осигурителните вноски сигурно трябва да скочат двойно. Това нещо нито един работодател няма да бъде съгласен да го направи, защото разходите за труд ще скочат главоломно. Поради тая причина и поради факта, че ние имаме огромна демографска криза и много малко работещи плащат много пенсионери. Осигуровки. И тези два фактора водят до това, че в крайна сметка пенсиите се плащат от всички чрез данъците, най-вече ДДС. Нали? От този трансфер от държавния бюджет, който отива да покрие недостига в пенсионния фонд. Това е, но ние няма да имаме и в бъдеще
друга алтернатива, освен тази, за съжаление. Изчистен ли е проблема тогава с пенсионната система на България? Защото последното ви изречение казва все по-малко работещите, все по-малко отчисления, все повече трансфери от ДДС. 2001-2002 година, когато още аз бях министър на социалната политика, тогава започна въвеждането на така наречения втори стълб, който трябваше да стигне постепенно в годините почти до 10% осигуровки, който е капиталов. И това е по-широко разпространение в западния свят метод на натрупване на пари в пенсионните сметки, за да се получават пенсии. За съжаление, това нещо... Първо беше направена една грешка, че първата група от така, пенсионери, които трябва да получават втората пенсия, няма пълния стаж от 40 години, колкото трябва да се внасят тези вноски, а го направиха на 20. И в рамките на тия 20 години с две големи финансови кризи, до някаква степен не можаха да се изравнат загубите по доходността. Да. Така че, от една страна това е като, нали, една грешка, от друга страна остана на 5%, нали, този което фонд, е твърде който е малко, твърде малко. Обаче, да. И така или иначе остава този подход на pay as you go, както е наречен и е въведен на времето от Бисмарк, но той е въведен за млади нации. За нации, които имат висока раждаемост и много работна ръка, която плаща пенсиите. В нашия модел, за съжаление, ние ще бъдем свидетели да се плащат пенсиите от бюджета. Да. Тъй като говорим за икономика, говорите и за работодателите, искам да цитирам ето този пост от Фейсбук, от който е на Владислав Цветков. Много интересен и затова бих искал и коментара. Ако се заменят трудоустроените партийни калинки по министерствата, днес има скандал с освободените в столичната община, и вземеш на тях място практиците от частния бизнес, ще потръгнат нещата. Преди време слушах разговор между тарикати в сивия сектор, направили са пари и вече им е писнало да са там. Не е шега. Дори коментираха, че им е писнало да са в сивия сектор и да ги изнудват. Те също имат къщи, коли, средства да пътуват света. Дори бих казал, че са заможни на над средно европейско ниво. Една от доктрините на Путинова Русия е да няма средна класа. Според тях средната класа създава само проблеми. Сега какво става с условията за бизнеса в България? Как тази политическа нестабилност? Първо, защото когато се говори за това, което каза финансовата служебна министърка, когато се говори за фискалния резерв, това има и отражение върху плановете България да влезе в еврозоната. Вижте, ние в момента, това са 6 избори в рамките на 2 години. Изключително голяма политическа нестабилност и най-ясният показател за това, че ние се намираме в тази ситуация, е състоянието на инвестициите в страната. Аз гледах наскоро, едни графики бяха публикувани, един анализ. Инвестициите в момента, мисля, че 2002-2003 година, са на нивото на 2000-та година. Това е година, в която България нямаше инвестиционен рейтинг. Тоест на такова ниско, абсолютно ниско ниво се намират преките чуждестранни инвестиции. Това показва, че няма условия за развитие на бизнеса в България и никой не би искал да инвестира в нашата страна. Имаме от 2004 година, когато България върна инвестиционния си рейтинг, имаме скок на инвестициите до 2008 година и след това от кризата финансовата има непрекъснат спад. И това е най-така ясната характеристика за състоянието, в което се намира държавата. И сега по отношение на... От една страна имаме като цяло забавяне на ръстовете на икономически растеж в цяла Европа и най-вече в Германия. Това автоматически се отразява на нашия бизнес, който е пряко свързан с тях. От друга страна имаме перманентни политически кризи и абсолютно липса на стабилна правосъдна система. Вижда се в каква паралелна държава живеем. И всичкото това нещо обесърчава инвеститорите да правят рискови стъпки, защото всеки един бизнес е риск
И това нещо те ги обесърчава, за да предприемат този риск и да вървят напред. Защото инвестициите са гаранта за повишаване на конкурентоспособността на нашата икономика. И докато ние продължаваме да повтаряме как сме с най-ниските заплати, ако не дигнем конкурентоспособността на нашата икономика, няма как да дигнем заплатите. Това, тия неща са двете абсолютно свързани. Така че първо на България е нужен много истински правов ред, нещо в което имаме дали и как ще се случи. Последните събития показват как така целеустремено вървим към една още по-завладяна държава, от една страна, и от друга страна стабилна политическа система, стабилни правителства. Как? Нито едното, нито другото е на лице. Това застрашава ли еврозоната, влизането на България в еврозоната? То, че застрашава, е повече от ясно, че застрашава. Тук има обаче и един друг така въпрос, по-скоро нещо, което се вижда на повърхността. И вие също сте показвали редица така, кадри с пари в чували и какво ли не. Как ще се обменят тези пари в чували, като дойде еврозоната в евро? По кой начин? Нали, тоест, нали собствениците разбирате, на пари в чували не искат да има еврозона? Сивия сектор категорично не иска, защото как ще обменят тези пари от било от контрабанда, било от корупция, било от по някаква друга причина сив сектор, всичките тия левове, които се намират по някакви нерегламентирани начини в обращение, как ще ги обменят? По кой начин ще докажат техния происход? Затова ли ГЕРБ и ДПС взривиха правителството Денков? Ами, аз не мога да кажа, но нека да имаме предвид. Защото опряха нещата до съдебната реформа. Ами, нещата опират до това, че беше даден ясен сигнал от страна на еврозоната, че България върви уверено по пътя на еврото и че има много голяма вероятност, поне в средата на 2025 година, ние да влезем в еврозоната. Което автоматически постави въпроса как ще бъдат обменени тези черни, сиви и така нататък пари. Нали? И неминуемо трябва да си дадем сметка дали няма и такъв натиск в момента, който да пречи, нали, за този път на България. Да не говорим, че всичкото това нещо, което се случва в на МВР, прокуратура, правосъдие, е много такъв ясен в кавички сигнал за това как ще ни приемат в сухопътния Шенген. Европа си пази границите, защото, нали, виждате вътрешни министри, които си прехвърлят. Сега се оказва, че изпълняващия длъжността главен секретар Иван Демерджиев, бившия вътрешен министър, каза, че сегашния изпълняващ длъжността главен секретар, той е бил заместник, сега вече е главен секретар на място на Коцев, е имало срещу него сигнали именно за трафик на бежанци. Другото, което исках да ви попитам, няколко пъти споменахме тази седмица, че това развитие в България, тази неистова жажда на ГЕРБ и на ДПС да овладеят напълно държавата, може би е предвестник за урбанизация на България. Вие как мислите? Ами, как да ви отговоря? Той не е стремеж за овладяване, тя е завладяна. Държавата. Повече от ясно. Ние сме свидетели на нотариуси, на какво беше там джуджета, на, ето, на потоци, на боташ, на не знам какво, не знам що. Какво повече от това искаме? Чуда се. И в крайна сметка в тая ситуация, вместо да говорим за бъдещето на България, вместо да дадем някаква надежда на хората, че има така визия за развитие, За нов път на държавата, за пътя на България към нормалните демократични държави, ние се занимаваме по цял ден с изтекли снимки, с всякакъв вид скандали и нищо друго на хоризонта. И тук основният въпрос е, че занимавайки се с това пошло, бих казала, злободневие, забравяме най-важният въпрос, къде отиваме и как го правим. И кой е този, който ще поведе нашата държава в правилната посока? Къде са тези лидери? Защото хората някак си, като че ли загубиха надежда да видят тези, които да ги поведат в правилната посока. И повече от всичко България има нужда да има тези лидери, които да покажат визия за развитие, които да покажат път за развитие, които да покажат, че България има потенциала да бъде една наистина развита европейска държава.
Ние, ако се обърнеме в миналото, господин Дремджиев, аз така преподавам някои лекции на млади хора, им разказвам за предприемачите от преди 200 години. След освобожденските. След освобожденските. Ами тези хора са били заредени с амбицията да направят България модерна държава. Те са завършили в Европа с дипломите Перо Ориенте и са дошли. Някои дори не са завършили, но са имали силен предприемачески дух, имали са визията за това, че България може и са имали бизнес на 5 континента. Това са нашите предци от преди 200 година предприемачи. Защо ние да не можем да го направим сега? Всъщност има... Някой ми беше казал извън ефир, много малко трябва на България, за да направи скок. Но явно, както вие казвате, парите в чувалите са много силни. Ами това е. От години ни говорят, че корупцията е огромен проблем, че съдебната система е огромен проблем. Всичките тези неща... Какъв е вашия коментар за този, тъй като това е новината от днес, този договор за Боташ? Никъде го няма президента. Днес той, който иначе е много словохотлив, разбира се, част от изказванията са писани от неговите съветници. В крайна сметка всички така се изредиха да говорят как неправилно са били отнети функции на президента. Ми да го бяха оставили, може би още 5 Боташа щяха да се появат в едно безконтролно служебно правителство, оглавявано от него. Какво очаквате на тези избори? Какво може да бъде направено от Продължаваме промяната Демократична България, защото ГЕРБ и ДПС са ясни? Ами, за съжаление, и тези хора направиха много грешки. Много пъти не чуха здравия разум и ще платят висока цена. Не виждам все още така ясни позиции за именно така достатъчно, как да кажа, не само позиция, но и действия, но и ясни политики, които те да артикулират. Защото много от нещата, които се опитаха да направят, някак си бяха доста неуспешни и неумели. И този, така би го нарекла инфантилен период на управление, струва много скъпо на България, защото хората имаха огромни надежди и голяма част от тия надежди са попарени. Това ще бъдат едни много трудни и тежки избори и ще видим докъде ще пресолят манджата, ако трябва да се израза така не много така културно, с всичките тези ченгеджийски истории, на които сме свидетели, които биха могли да, така, да накарат хората да кажат, айде стига, дайте да видим нещо друго. Проблема е, че нещото друго не е достатъчно ясно. И затова тези избори ще бъдат много трудни и надявам се по някакъв начин да се намери верен път от тези истински десни партии, каквато е и Демократична България и до известна степен евроатлантически ориентирана Продължаваме промяната, да осъзнаят грешките си, да поемат отговорност, нещо, което е изключително важно. Знаем как се поема отговорност и да се опитат да извадат, лица, на които хората да повярват.